Здравейте! Вие сте в платформата Спортен календар в YouTube канала й. Аз съм Станислава Андонова. Продължаваме упражненията и стречингите за работещите пред компютър. Миналия път ви показах точковия масаж. След като го направите, това, което най-релаксира цялата ръка, е така наречените пендуларни движения. Значи вие можете общо да подобрите кръвообращението, като си пуснете ръката, ако сте седнали на стол, и я залюлеете. Тук се облягате с тази, а тази ей така я стръсквате и залюлявате. Ама така да го усетите, че рамената става е кълбаста става. Тя е едно кълбо, вкарано в рамото, тук буквално в мускулите. Да усетите как направо пада. Сякаш тук ще толкова е натежала, че аз я люлея ей така тежка тая ръка. Разтърсвате е хубаво и продължаваме. Казахме, че най-голямото скъсяване и хлътват раменете и стават като гърбави е в пекторалния или гръдния мускул. Той се разтяга последния начин, така можете сами да го разтеглите и веднага ще усетите подобрението. Сега той има горна, средна и долна част. Това упражнение си играе в тази поза, в тази и в тази. Аз ще покажа в средната. Заставате успоредно на една, това е рамка на врата, нали, отваря се вратата на там, и на рамката с цялата длан опирате, нали, в една равнина сте, с краката и с ръката, и натискате рамката, сякаш искате да я откъртите, но със средна сила. Повтарям, с тежестта на тялото се увесвате и броите до 5 бавно. 1, 2, 3, 4, 5. Тук има напрежение в цялата ръка. Аз съм се увесила на нея, както се казва. Отпускате и отивате напред, без да отлепете ръката. Сега усещам едно опъване тук. Опъването е на този скъсен мускул. Задържате в това положение и пак натискате. По-трудно е, нали, тялото вече е отишло напред, и пак броите. 1, 2, 3, 4, 5. Сякаш искате да се изтръгнете от това движение. Не можете. Вдишвате дълбоко в края на броенето, издишвате и се мъчите до край да разтеглите. Тук просто трябва да усетите това опъване. Много е болезнено. После го правите в горна позиция, за горните влакна на същия мускул. Пак заставате успорно на вратата и започвате да натискате с дланта си. Броите 1, 2, 3, 4, 5. Вдишвате и при издишването разтягате. Виждате как разтягам ръката. Излизате от зоната на комфорта си. Прибирате крака, пак броите. 1, 2, 3, 4, 5. Вдишвате, издишвате и доразтягате. Същото от долна позиция. Пак. Тук краката успоредни, с цяла длан натискате. Натискате, броите 1, 2, 3, 4, 5. Крачка напред и разтегляте. Пак 1, 2, 3, 4, 5 и разтегляте. Издишване и разтегляне. Ето, аз имам веднага разлика между тази ръка и тази. Ефектът е веднага релаксираш, веднага сякаш мигновенно става. Няма нужда да правите кой знае какви упражнения, за да постигнете този ефект. При разтягането се дразнат силно краищата на сухожилията, точно където са съсредоточени нервните рецептори. И всъщност чрез това разтягане вие повлиявате и на централната нервна система, и заради това усещане за лекота веднага го изпитвате. Разбирате ли? Не е просто чисто двигателно, ами на централната нервна система влияете по този начин. Това е силно релаксиращо и моментално раменете се изправят. Целта е не просто да ги дигнете. Хората, които имат скъсяване и прегърбване, като им кажеш изправи се, и те вдигат раменете. Не, раменете трябва да са надолу и да са назад.
И всъщност трябва да се стремите да съберете лопатките. Да съберете ъглите на лопатките. Това е изправен гръб, не това. Събирате лопатките. Така, на всички, които се занимават с компютър по дълго време, счетоводители, всякакви професии, дизайнери или програмисти, препоръчително е всекидневен спорт, всекидневно занимание с спорт. В зала ли ще, танци ли ще. Просто трябва да имате и ритмично засилване на кръвообращението, общ тонус на тялото. Не е достатъчно само тези стречинги, които пряко им повлияват за нормална позиция пред компютъра и по-голяма работоспособност. Това от мен. Пожелавам ви да сте здрави, активни и да не ви боли.